Здравейте! Аз съм доктор Василев от Urology.bg и в ежедневната ми практика редовно се срещам с пациенти, които без да имат обективна причина са силно изплашени и стресирани за простатата си. Само защото са попаднали на някаква страшна статия в медиите или в интернет. Затова в днешното видео ще се опитам да разбуля митовете около нея и ще ви разкажа какви рискове крие простатата и дали е чак толкова страшна и кога действително би трябвало да се обърнете към лекар. Здравейте отново! Като начало искам да кажа, че простатата е част от мъжката полова система и нейната единствена функция е да произвежда простатния секрет. Защо започвам първо с това? Защото е важно да знаете, че простатата няма никакво отношение към ерекцията и каквито и проблеми да има с нея, за което ще стане въпрос по-нататък във видеото, те не водят до проблеми в ерекцията. Така че най-големият страх на една огромна част от мъжете, че евентуално болестите на простатата могат да доведат до полова слабост, е напълно неоснователен. Не. Не бързайте да спирате видеото. Защото, въпреки че не пречи на ерекцията, все пак има болести, които засягат простатата, както при възрастните, така и при младите мъже. И някои от тези болести могат да бъдат наистина страшни. Затова изгледайте видеото ни до край. Сигурен съм, че ще ви е полезно и ще научите какви са опасностите от простатата и най-важното, как да действате разумно, за да се предпазите от тях. И така, ще започнем с трите най-чести проблема, които засягат простатата. Това са доброкачественото увеличение, рака на простатата и инфекциите на простатата. Ще започнем първо с увеличението на простатата, защото то е много често и се наблюдава почти при всеки мъж над 50 годишна възраст. То дори не може да се нарече болест, защото това е един естествен процес на стареене на простатата, който е напълно очакван и не е опасен за мъжете. Въпреки, че не е страшно, все пак с напредване на възрастта, това увеличение на простатата започва да пречи на уринирането, а оттам идват и проблемите като тънка струя, трудно уриниране или пък често уриниране през нощта. Естествено, тези оплаквания не трябва да предизвикват паника при мъжете, защото съществуват много и разнообразни лекарства, които се използват за лечение на тези оплаквания и значително могат да намалят симптомите. Някои от тези лекарства са насочени към простатата, други по-скоро към пикочния махур, като има и комбинирани таблетки. Съветът ми е, ако сте над 50 години и вече са се появили някакви оплаквания като слабо или често ориниране, просто да се прегледате при уролог, който да ви назначи терапия. И този преглед ще ви е полезен не само за да се установи вече колко е пораснала простатата, а за да се изключи и риска от следващата болест, която също засяга простатата и която вече наистина е страшна, а именно рака на простатата. Да, това е злокачествено заболяване, което е характерно за мъжете над 50, 60, 70 годишна възраст и младите могат да бъдат спокойни. На практика е изключително рядко да се открие рак на простатата при мъже под 40 годишна възраст. А най-интересното е, че това е коварна болест, защото при нея няма симптоми и това, че липсват трудното или честото ориниране, въобще не означава, че болестта няма. И не ме разбирайте погрешно. Не казвам това, за да ви плаша, а за да наблегна на факта, че при тази болест
е най-важна профилактиката и активното търсене на заболяването. Затова страхът е излишен и правилното и разумно поведение всеки мъж над 45-50 годишна възраст да не разчита на това, че няма оплаквания, а да провежда прегледи при уролог веднъж годишно и да изследва туморния си маркер за простатата, така наречения PSA. Само така ракът може да бъде открит рано и в начален стадий, когато той не е толкова страшен и най-често може да бъде излекуван напълно. И тъй като досега говорихме за заболявания, които засягат предимно възрастните мъже, дойде време да кажем и няколко думи за младите. Те страдат основно от инфекции на простатата, така наречения простатит. Именно инфекциите изключително много плашат младите мъже, защото предизвикват неприятни симптоми при уриниране, често уриниране, парене или болка в пикочния махур или в слабините. Простатитът се причинява от бактерии, които проникват отвън през пикочния канал, най-често при полуфакт или някакво замърсяване. Интересното е в случая, че понякога мъжете са толкова изплашени, че се фокусират изключително много в този проблем и започват да се страхуват, че ще останат, например, без деца, че ще загубят ерекцията си или пък от още по-страшното, че може да се развие рак. Страхът в случая също е излишен, защото тези заболявания не са опасни и най-често са напълно лечими без да има остатъчни поражения нито върху оплодителната способност, нито върху еректилната функция, нито пък имат нещо общо с развитието на рак. Така че един съвет към младите. Когато имате проблеми с уринирането, като често уриниране или парене, не мислете веднага за увеличение на простатата или рак, или пък някакви други страшни диагнози, защото най-вероятно почти сигурно се касае за инфекция на пикочните пътища. За финал искам да кажа, че простатата всъщност е един орган, който не е по-различен от останалите органи в човешкото тяло и към него не трябва да се подхожда със страх, а да се гледа разумно. Болестите, които засягат простатата, не са толкова мистични, а всъщност са добре изучени и за всяка от тях има специфични изследвания и начини на лечение. Ако имате въпроси или нужда от преглед с уролог, долу в описанието ще намерите подробна информация как може да се свържете с нас и да се запишете час за преглед или лечение на простатата. Ако искате да разберете повече за простатата и нейните заболявания, посетете сайта ни Urology.bg или се абонирайте за канала ни в YouTube. Тук ще намерите подробна информация не само за простатата, а и за голяма част от урологичните заболявания. Благодаря, че ни гледахте. Надявам се, видеото да ви е било интересно и полезно. До скоро в следващото ни видео, а до тогава пазете се и бъдете здрави!